Неделя, 11.40, гледате актуалния коментар на професор Георги Линчев Попов в предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ. Господин професоре, здравейте. Здравейте. През седмицата в Народното събрание имаше опити за декларации, за ясни приоритети, предложени от ППДБ с евентуалната подкрепа на другите парламентарно представени партии. Това се провали, сгромоляси и нищо не се случи. Но да погледнем всъщност какви бяха техните предложения. Корупцията имаше основен акцент в нещата, които бяха изборили. Наистина, корупцията ли е най-големия проблем в България в момента? Да, корупцията е един от най-големите проблеми. Той е експлицитен проблем. Експлицитен означава, че не може да бъде заобиколен и че винаги трябва да се съобразява с него. Факта, че България преходът е направен от определени служби, от Държавна сигурност и българската номенклатура, бандитската приватизация, назначаването на свои хора в отделните системи на държавната машина, да не ги изреждам, министерства, правосъдие, прокуратура и така нататък. Решенията, които взимат тези хора, това показва, че корупцията е голям проблем. Но да говорят ППДБ, партия на статуквото за корупция, това просто, това е недопустимо. Това е недопустимо. Да не говорим за аферите, които направих. Аферата, как се казваше, забравих името, която беше с батериите на мястото на мариците. И те казаха, че било само разговор. Оферта, напротив. Имаше арбитражна клауза в техния договор. Ами това, което го направиха с дерогацията. Ами с купуването на газ през руски фирми. Над 10 милиарда долара отидоха за Русия. ППДБ са инсталиран проект на нашото задколисие. Да излъжи нашето общество и да излъжи евроатлантическите партньори. Те знаят, че ние знаем, че те лъжат. Те, абсолютно е така. И в края на краищата те правеха каквото си поискат. Можеше да имат двойно гражданство, можеше да лъжат за други неща, да не отговарят за направените бели вчера, като деца се държаха. Те не могат да говорят за корупция. Но те няма за какво да говорят, освен антиборисов и антипеевски. Това е тяхно тук. Видяхте ли другите им предложения? Проследихте ли нещата, които предложиха на масата, за да се обединят, значи, да ги приемат бързо за 2 месеца? Опитни парламентаристи казаха през седмицата, че за подобни неща изисква поне 1 година. Има ли доза популизъм във всичко това, което те предложиха? Тупа се топката. Тупа се топката от нашото задколисие до изборите на есен в Щатите. До тогава ние трябва да тупаме топки и да правим театър, нали, да извършваме величави промени в Народното събрание, за да може да се тупа топката. Да има мотив да не се излезе с решение, защото може да е грешно тогава, на есен. И за това нещо се разиграва един парламентарен цирк. Извинявай, ако събереш не една детска градина, но ученици в една математическа гимназия, 9-ти клас, говори го сериозно, за детската градина ще да е шега. И ги накараш те да направят програма и проект, те ще го направят по-добре. Една елита, добре, математическа гимназия, вместо тези, които се наричат младите и образованите. В момента се всеки може да завърши, да запише и да завърши висше образование. Все пак да бъдем обективни. В създалата се ситуация не е ли по-добре да има точно подобно нещо, в което да бъде ясно да се коментират някакви приоритети и наистина нещо да се случва. Защото иначе партиите в Народното събрание се превръщат в нещо подобно на Възраждане, които казват на всичко не, ние ще управляваме само ние, евентуално някой ден. И цялата енергия на хората, които са гласували за тях, отива някъде другаде. И тя винаги енергията на хората отивала някъде другаде. Просто този модел наистина не върши работа. До тук с тия хора, с този театър, с това зад колисия не върши. Дори да излезем всички да гласуваме, както призовават някои или някои други лелки, викат, трябва да се гласува умно лелките, нали, дубакини някои, така се явяват. Съобщо този модел не върши работа.
цялото нещо е да се случи нещо навън и в България да дойде промяната. Защото и тези хора, които са там, ако трябва да свършат нещо здраво и смислено, те могат да го направят. Просто отгоре повелята е така. Ти не можеш да направиш една нормална национална доктрина, защото трябва да пускаш мигранти. Защото имаш зелена сделка. Защото в България има олигархия. Това нещо, което се направи през прехода, изкуствени милиционери. От милиционер стана милионер. И тези милионери в момента те купуват депутати. И то не от една партия. Ако аз съм олигарх, си имам депутати във Възраждане, си имам депутат във Величие или депутатка, имам си депутат в ППДБ трима и си имам в ГЕРБ трима, четири. И те са си мои. Те не са на партията. Тя така е направена партията и системата. Всички ли партии в България са такива? Няма друг начин. Е, тази седмица направих анкета по тази тема, в която я коментираме в момента. Попомням, че нашите зрители са гледали. Много питах случайни хора, корупцията ли е най-големия проблем в България? Те са на вашето мнение. А когато става въпрос за партиите, една жена предложи всичките партии да бъдат забранени, да ги няма и да започне всичко, да започне всичко. Това от... правилно е казала жена. Да започне всичко от начало. Това е мястото на военните, но ние нямаме и военни. Възможно ли е да започне всичко от начало? Нека да ти кажа какво е корупция на тебе. Ти знаеш, ама зрителите могат да не знаят. Значи корупцията има 10 признака. Това е структура. Това е агрегатно състояние. Агрегат състои се от много критерии. Номер едно в корупцията е ако във връзка с поста, който заема определено лице, направи нещо друго за свои близки. Семейство, роднини, приятели. Номер две е ако получи сексуална привилегия, услуга от същия или от друг пол. Това е европейско, не е мое, затова така са включени различните полове. Нека да мисля, че има и такива хора. Номер три е, ако в резултат на това нещо, това лице получи пари. И така продължава до 10 агрегата корупция. Като думата на английски corrupted, на латински корупцио, означава развален. Не е страшно, че аз съм взел пари, когато съм свършил определена услуга. Лошото е, че срещу тези пари това е възложено на мен и аз ще го свърша по-калпаво, а не да го спечели най-добрия. Корупция означава разваляне на системата. Че не печели добрия, по-добрия, а печели по-лошия, който дава пари. Парите даже нямат значение. Дори корупцията да е 10, 20, 30%. Работата е важна. Ето, господин Бошков беше отдавна в Дубай и магистрала Тракия в продължение на 90 км, близко до Черпан, беше като вълни. Държавата не ремонтира магистралата, защото тя беше още в гаранция на фирмите на господин Бошков. И там се караше с по-ниска скорост, отколкото в селски път. Въпреки, че той беше беглец. Може да кажа, той е беглец, дай да го оправим. Може някой да извади документи, да каже, а тук това. Че корупцията разваля обществените механизми. Печели неподходящия, който води до по-лошо изпълнение. Това е най-страшното нещо на корупцията. А иначе за самите народни представители ти виждаш, че това е смес. Като компот. Примерно един компот съдържа плодове и сок. Ако плодовете са стари, номенклатурно ченгесарски фамилии, които са всяко народно събрание, има хора поставени за сок. Е така. Както един премьер, ба да не казвам това съкращение, те звучи като ПТП, нали? Пътно-транспортно произшествие, го казват, нали? В това. Горе-долу, като ги погледнем, нали? Голяма част от хората, как си изказват, какво мислят, къде са завършили, какво са работили, те са си точно това. Ето се възмущаваше една гостенка, че психиатър на детска градина там или юрисконсулт на детска градина, нали, управлява Народното събрание. Еми, че то по-лесно Народното събрание да управляваш от една детска градина. Не? И опитът е от детската градина много подходящ за тази тема. Разиграва се там театър
И хубаво беше предложението за мандатите, които се введоха на депутати и други, но уви, нищо не мина. Можем ли тези хора, които са в момента пратили в парламента да говорят за корупция, след като, ако излезем, си говорим със случайни хора, най-вероятно всичките ще кажат, че те са най-корумпираните хора в България, колкото и повърхностно звучи всичко това. Това е един лозунг. Не са те най-корумпираните хора, депутатите. Малка част от депутатите наистина са много корумпирани, другите не са, но другите служат на корупция. Кои са най-корумпираните хора в България? Сега, кои са най-корумпираните? Ли? Това са бизнесмени, които всъщност олигархи, които назначават депутати и с тези депутати подпомагат бизнеса си. Няма начин. При олигархията това е най-голямата корупция. Вече какво е вина един депутат или депутатка, който отговаря за енергетика, пък примерно е завършил нещо друго, той никога не е влизал в електроцентрала или ако влезе, то бочи, трещи, гърмина и гледа като луд и желая си да излезе оттам. Какво ще разбира този човек от това? Един човек, който е работил в енергетиката и си е дал живота там, той я обича енергетиката. Той знае, че преходът на енергетиката остава. Той си го прави това нещо като паметник на себе си, както Пушкин е казал, на рукотворна. Не? Точно така човек, който е работил. Те слагат някакви обикновени хора, които са ги намерили от някъде. Точно такива и това е сока на компота. Сока на компота. И те не са корумпирани. Те просто са в цялата схема. Това, ако се назначава човек на висок пост, винаги той е свързан с определен обръч. Не говоря за ДПС. Някакъв обръч е свързан. С някакъв кръг. Не? Обръч е диалектно казано. Но не говорим за ДПС. Не говорим за ДПС. Добре. Не говорим за обръч. И този човек е свързан и е поставен на някакво учреждение. Всичките долу, които работят в учреждение, викат, леле, то какво прави, вика, какви пари припира, това толкова струва, той плати това. Ама той е поставен от обръч и обръча горе си взима всичко. Примерно те поставям директор на голямо учреждение. И ти няма начин, ти си сложил от нашата партия, от нашия обръч. Даже партията, тя е виртуално нещо. Обадил се един човек от една стопанска организация и като слага на Пел Кръстев, правил магистрали. И почват тези работи. Ма ти не искаш. Ама няма начин. Ти си ни обещал. Ние те държим. И от тук нататък викат колко е корумпиран този Пел Кръстев. Това колко струва, как се прави. Къде ги прави тия пари? Ми, те не са негови на Пел. Само ако посегне Пел, ще му се случи нещо много лошо. Е, това е корупцията. Тя и България такава. А как да се справим с нея? Имаме ли реалното, автентично желание? Че парламентарна република трудно ще стане на времето, когато се е слушал някой цар, крал или някакъв президент там, Рафаел Кореас, да прочетат за президента на Еквадор, който направи 70% от дълговете на държавата невалидни. Защото доказа, че тези дългове са дадени на сила на Еквадор и Еквадор ги е взел без да им трябва тези дългове по външна принуда. Е, разбира се, после се справиха с него. Но може наистина да се пребори с корупцията, но трябва външна помощ. Външна помощ. Ето съседна държава като Румъния може да се пребори с корупцията, много по-малко, отколкото в България. Стандартът е по-висок. Те стигат до стандарта на Унгария, на Гърция, до стандарта на Италия, стигат румънците. Но техният успех се държи на простичката истина, че техният комунистически водач беше скъсал със съветските служби. И прехода не беше направен така свободно от съветските служби, там както у нас. Там имаше обстоятелства, там имаше национална милиция или национално секуритате, докато тук ние бяхме филиал на съветските служби. И затова преходът у нас е такъв. Защото те не знаят на кой служат. На България, на директивите, които са от Москва, или това, че Москва ги подари, както се продава куче. Аз така съм купувал един дратхар. Дават ми го на повод и го взимам аз на повода. 3-4 качки кучето се разплака, прие съдбата и стана мое куче.
Точно така бяха продадени нашите служби на другите. Но те остават бояки. И те не са имунната система на държавата, а те са на олигархите. На олигархите. И в България корупцията е олигархична корупция. Не може без външна помощ, ако и ние имаме партньори, вместо да ползват това, че ние сме корумпирани, защото те го ползват, те налагат решение последния начин. На тоя лист и сметките в Панама. Е, това ти е сметката HSBC банката. Е, това ти е сметката там. Я ползват. То ние сме една жена сбъркала пътя. И те вместо да ни помогнат като партньори на сбъркалата жена пътя, те се възползват, че е сбъркала. И те ни таковат. Е, трудно ще бъде. Защото и отвън има синергия на нашия олигархичен модел. Но сега, нали, управлението е, както казахме, колкото по-зле, толкова по-добре. Това е девиза на широките социалисти. Това е идеята, че колкото е по-зле на хората, по-лошо живеят, толкова по-близко ще бъде революцията и желанието за социализъм. Така е. Колкото по-зле, по-добре. Ние сме го изучавали по история на БКП. Имаше така идеологическа дисциплина. Жестоко. Отиваме ли на предсрочни избори? Е, отиваме. Отиваме. И не трябва да са веднага тези избори, за да може наистина да изчакаме какво ще се случи. Порция безвремие ли ни предлагат в момента, колкото да... Тие безвремие стават много лоши неща, ама той когато е и време стават по-лоши неща. Ако най-лоши... може да не са септември, октомври, че тогава хората още не се интересуват, ноември... Да, тогава е, да, точно като с президентските избори. В щатите може някой там да го целят, нали, нещо друго да се случи. И защото много интереси са забъркани и в щатите има една борба между глобалистите, чието представител е Доналд Тръмп. Глобалистите искат да няма граници за капиталите и бизнеса и за фирмите. А утре глобалистите искат да има една държава. Да няма държави, да няма нации и така да бъде. И точно това нещо, когато става за бъдещето на света на едните и другите, ние сега тук да вземем политика, пък да се определяме, пък да ни питат за Украина. Много си е добра ситуацията. Е, служебно правителство, я някой ще се откаже, нещо друго, но лошо, че се взимат лоши решения. По-лошо ще да бъде, ако ППДБ със втория мандат бяха направили на ново сглобка с ГЕРБ. Представяш ли си? Представяш ли си да ги гледаме всичките тия циркове на ново? Представяш ли си? Това ще нарасне покупката на телевизори, защото хората ще мятат бутилките и чашите по телевизорите. Еми, аз така чета. Като сме ги изпратили дори с ниската избирателна активност и те са в Народното събрание, все пак трябва да свършат някаква работа и в крайна сметка... Ма те каквото свършат е вредно. То каквато и промяна да има, тя е с отрицателен знак. Ако миналото Народно събрание не беше вършило маниква работа, стояха там и прожектираха филмчета или имаше пилон за стриптиз, нали, може да играят и някой там, нали, да си да правят един парапет, щеше да е по-добре. Те свършиха отрицателна работа. Те развалиха конституцията. Просто, не знам, ето ти виждаш, че и самия Христо Иванов се оттекли. Има неопределеност. Отиде си Белгия, има си там нещо, не знам какво прави човек. Ма... Ако има нова свирка от Москва, от не Москва, правилно казах Москва, от новата Москва, Вашингтон, тогава може да се върне, да има задача. За тук няма определена задача, може да стъпи на крив. Значи, това ще си продължава, колкото по-малко пипат, толкова по-добре. Ето, виждаш ли, на шофьорите закона за дрогата и алкохолните тества го гласувах. Ама когато предложиха и народните събрати, народните избраници да минат на тест за дрога, същите, които гласуваха този закон, а не, вика, тия тестове не са точни. Те тестове не са точни, виждаш ли? А какво пречи? Прави един бърз тест за дрога, веднага му взимат кръв, отива кръвта, изследват го в клиниката по токсикология на ВМА и виждат, нито му взимат колата,
Нито му взимат книжката, нито го глобяват, нито го задържат. Не, хубаво е да го задържат, нали, 24 часа в най-близкото районно, което е до Народното събрание. Виж какво дволичи. Какво дволичи. Сега да изпиеш една енергийна напитка, в която има таурин, и ще светнеш на тест. А другото, какво може да направи полицай? На село си има отношения, частни градове и друго. Е така да ти сложа в мунштука малко алкохол или наркотик да го натъркам. Дадат ти мунштука, край си изгорял, брат. Добре, добре ви много за този коментар. Ще следим всичко това, което се случва и ще се видим отново следващата седмица. По същото време, оседете с програмата на телевизия СКАТ.